В света на вейпинга има нова граница за изследване – безопасността на пълнителите HHC. И кой друг може да ви води по това космическо пътешествие, освен еуфория? Представете си HHC като голямо приключение в космоса. Точно както при изстрелването на космически кораб, важно е да започнете с леко издигане. Приемайте го бавно и стабилно, като започнете с скромна доза. По този начин можете да избегнете прекомерната употреба и да се насладите истински на преживяването. Но мисията ви не свършва с това. Правилното съхранение е от решаващо значение за успешното пътуване. Съхранявайте пълнителите HHC на хладно и сухо място, далеч от слънчевите лъчи. Това гарантира, че вашият HHC остава силен и готов за следващото ви приключение. И като говорим за готовност, качеството е от изключителна важност. Изберете пълнители HHC, които са лабораторно тествани и с гарантирано качество. Избягвайте да попадате в капана на фалшивите продукти, тъй като те са като черни дупки в необятната вселена на вейпингът. Готови ли сте да се отправите на пътешествие с HHC? Придържайте се към тези протоколи и ще сте готови за сигурна и еуфорична експедиция. А с еуфория като ваш водач, всяко пътуване ще бъде като небесно събитие. Така че, приключенци, подгответе се за излитане и се насладете на звездното си изживяване с пълнителите с HHC. Приятен вейпинг!